Виждаш ли, като лач, пуф-пап. Това са зъбните колела. Така, достатъчно следващия. Това е бракувани дискове, шиеме ги, с шини ги правим, с болтови гайки, доколкото може. Така е падал болт. Група ученици пушат цигари в двора на училището и аз ги питам, защо пушите цигари? А те отговарят, ами като няма какво друго да правим в този комплекс. И така възникна идеята ми да създам този център на тежката атлетика в училището, което съм учител от основаването му. Трябваше да отделям пари от заплатата си всеки месец, без да се почувства в семейството, така по-малко, за да направя тези уреди и съоръжения. Става съм и почвам да чертая. Така, за една нощ направих чертежа и на другия ден изрязах железата и извиках заварчик и я заварих. Подготвих отбор и 1999 година за първи път се появихме на републиканският подиум на Българска федерация вдигане тежести като спортен клуб Титан. Фактически нямаме оригинални штанги, хубави, с които да дигат по-напредналите ни състезатели. И това направи впечатление на Българска федерация вдигане тежести, че макар и в 21 век една страна водеща в спорта вдигане тежести, да има спортен клуб, който да тренират с тръби и зъбни колела и да се класират на четвърто място при девойките в страната и шесто при юношите. И тогава федерацията ни подари по две штанги, една женска и една мъжка штанга. За баща ти, за майка ти, за брат ти. Усмихни се. Чао!
проект, това са противоатомни скривалища, които са се ползвали после за натории.